нашите предишни събеседници. Вероятно в сряда, невероятно, а в сряда ще бъде гласуването на вота на недоверие към правителството. Втори поред, той е на тема, той е за несправяне в сферите сигурност и отбрана. В този ред на мисли сме поканили и министъра на отбраната. Тодор Тагарев е гост в студиото. Добър ден, господин Тагарев. Добър ден. Госпожа Нинова каза, че сте вреден. Вие мислите ли, че някъде сбъркахте до тук, откакто сте министър? Ами, даже бих приел това определение. Вреден съм. Вреден съм за руските интереси в България. Руските интереси в това българската отбрана да стои недофинансирана, със старо въоръжение, зависима в всяка възможна степен от Руската федерация. Това няма да се случи. Няма да се случи, обаче предстои ротация, при която не е ясно какво ще стане. Вие имате ли готовност тогава да бъдете сменени и да не се окаже, че след вас ще дойде човек, който ще зачеркне това, което вие правите сега? Аз мисля, че фундамента на това управление, който е безспорен, това е евроатлантическата ориентация на България. Намерението и действията България да стане достоен член на НАТО и на Европейския съюз в неговите дейности в областта на отбраната и сигурността, което и да е какъвто и да е формата на правителството в този състав на Народното събрание, той ще продължи да изпълнява ангажимента, който ние всички съюзници сме поели, да осигурява за отбраната не по-малко 2% от брутния вътрешен продукт, да модернизира армията и да интегрира по-тясно с нашите съюзници, да работим заедно с нашите съюзници, включително с домакинството ни на българска територия, за да може да имаме възможно най-високото ниво на сигурност. Господин Тагарев, вота е за несправяне в сферата на сигурността и отбраната. Това включва от една страна вашето министерство, военното, за което разбира се след малко ще поговорим, но включва в някакъв смисъл да, до голяма степен и Министерството на вътрешните работи. След ексцесиите в четвъртък в София от ППДБ, една от формациите подкрепящи правителството, поискаха оставката на вашия колега, министъра на вътрешните работи. Няма да ви питам за негова оценка, защото не е колегиално да го правите, но да ви попитам така, ако вие бяхте на негово място след тази случка, бихте ли подали оставка? Трудно ми да се поставя в чужда роля. Това, което наблюдавахме, е, че МВР не се справи по възможно най-добрия начин. И въпреки, че огромната част от полицаите действаха професионално в тази сложна ситуация, имаше отделни полицаи, които надвишиха правата си и трябва да бъде разследван този случай, трябва да бъдат идентифицирани виновните и да понесат съответните последствия. Има ли квоти в правителството, господин Тагарев? Тази партия има този министър, другата има двама, третата четирима. Не бих казал, аз лично не съм член на нито една от тези партии, не съм участвал в партийни дейности, на която и да било от тези партии. Аз бях поканен в лично качество от академик Денков. И не съм запознат точно с механизмите, как са били формирани, как е бил формиран цялостен кабинет. Но вярвам на това, което беше обявено, че след някакви разговори всички са били поканени от академик Денков и са приели и така е съставено правителството. Питам ви, защото изглежда странно една от формациите, които подкрепят управлението ППДБ, изведнъж казва, искаме оставката на министъра на вътрешните работи, а пък в началото, докато се формираше вашето правителство, ГЕРБ казаха, че единственият техен човек е госпожа Мария Габриел в кабинета. Нямам повече информация. Добре, да поговорим за това, което се случва в областта на отбраната. На дневен ред изглежда все по-така отчетливо излиза закупуването на първата порция, защото те са бойните машини за пехотата с 183 като замисъл, но те трябва да бъдат над 900, нали така по принцип, за да удовлетворят нуждите на армията. Въпросът е, какво се случва с тая покупка и защо толкова бързате, господин Тагарев? Първо, нека да кажа, че след повече от 30 години, от 35 години, за първи път сухопътни войски ще получават основна бойна техника. За първи път от 35 години. Възможността за това се осигурява и чрез повишаването на бюджета с ангажиментите, които ние сме поели. За информация на слушателите, само да дам едно сравнение. Аз бях директор на дирекция планиране на отбраната 99-та, началото на 2001 година.
мисля, че 2001 година бюджета за отбрана беше по-малко от 250 милиона долара. Следващата година той ще е близо 2,5 милиарда долара. Расте брутния вътрешен продукт. Расте вече и като процент от, за пръв път ние следващата година ще излезем отново след 15 години, ще излезем отново на 2% от брутния вътрешен продукт, което дава много солидна основа за превъоръжаване и модернизация на нашата армия, така че тя да стане оперативно съвместима и да може да действа заедно с нашите съюзници. Това е изключително важно. От тези три големи проекта, които са в фокуса и на политиците, и на обществото за последните 10 години поне, бойни самолети, кораби и бронирани машини, тръгва най-накрая и трети от тези проекти. И това е изключително важно за развитието на сухопътни войски изобщо. Тези 900 машини, не знам откъде сте ги взели. Това са, може би, някакви калкулации. Ако ние решим всичко да сменим наведнъж, няма такава възможност. Да, аз не говоря за едновременно, говоря в годините. До 32-а година ние приключваме с програмата за инвестиции. Аз ще я внеса в Министерски съвет не следваща сряда, по-следваща сряда, защото според управленската програма трябва до края на ноември да представим програмата си за инвестиции. Там се вижда, че няма дори за втора бригада за изцяло нови машини. При 2% от брутния вътрешен продукт няма да имаме възможност да го направим. Така че за 900 машини въобще не говорим, но изключително важно беше поне една бригада да имаме модернизирана, защото ние имаме ангажименти и тези ангажименти са към нашата собствена сигурност. Това не са хипотетичните цели, които ние имаме от над 20 години и вече 20 години в НАТО, да готвим една бригада за някакъв хипотетичен сценарий. Тук вече става въпрос за възпиране и отбрана на наша територия заедно с нашите съюзници и тази бригада трябва да бъде напълно интегрирана с тези на нашите съюзници, с които ще действаме заедно. Още една бригада правим, но не цялостно, не по този начин. Частично само ще има модернизиране и то до 32-а година. Не е ефтино това превъоръжаване. 30 години почти нищо не се случваше. От гледна точка на превъоръжаването малко трудно ще бъде компенсирано това изоставане, но ние правим по възможност най-доброто, за да осигурим приоритетно необходимите способности на армията. Сега обаче има доста въпросителни около тези машини Страйкър, господин Тагарев. Не малко хора чух да поставят под въпрос тяхната сигурност, тяхната надежност. Слушах вашия предшественик, господин Каракачанов, който в едно телевизионно интервю каза, че военните са поискали, сухопътните войски са поискали машина с бронировка клас 4. Вие им купувате машина с бронировка клас 3. Лека машина, която не осигурява достатъчно защита за войниците и така нататък. Какво отговаряте на тези обвинения? Първото е, че нищо не е направено и не се прави без експертната оценка на сухопътни войски и на съответните специалисти в щаба по отбрана. Правенето на баланси е трудна задача. В случая експертната група от военни и инженерни специалисти категорично заяви, че тази машина ни дава най-добрия баланс между мобилност и маневриране, защитеност на машината и огнева мощ. Ние не гледаме само един параметър. Не може да си позволим. Един такъв проект се оценява по десетки, да ни кажа стотици параметри, ако вземем да включваме и другите видове бойни машини. Това е машината, която ни дава най-добрия баланс на цена, която можем да си позволим. Това е отговора ми конкретно. Що се отнася с това дали цената е по-висока, по-висока от какво? Тук някои хора сравняват с една цена, която е била предварително определена и в която нито едно предложение не се е вписало и нищо не се е случило. Така че това не е коректна основа да сравняваме цени. Говорите за предишния опит. За предишния опит, в който реално на най-добрите оферти надвишаваха с около 50% определената предварително от Народното събрание цена. Знаете ли, четох в едно от всичките авторитетни американски списания, доста почетох за тая машина Страйкър, прочетох някъде, че американските войници са кръстили кевларения ковчег, защото е ненадежна при експлозии, при атаки, дори с автомат Калашников може да пробие бронята на някои от машини. Това просто не е вярно. Машината има защита от 14,5 калибър пряко попадение в машината. Може да защити екипажа вътре и войниците, които се намират вътре в тази машина. Единият спор е защо не е V-образно дъното. Има друг тип защита от мини.
или някакви импровизирани устройства, което не е по-лошо от V-образното дъно. И много други технически въпроси има, но за мен много важен е въпросът да не очерняме предварително това, което ще получи българската армия. Пак ще кажа, сухопътни войски за пръв път от 35 години ще получат, и то ще минат още няколко години, докато се случи това, ще получат основна бойна техника. И някакси това масово очерняне не помага на армията. Не, то не става дума за очерняне. Кукънки ли били, ковчези ли били, това не е сериозно. Първо, и хората трябва да разберат, че това не е... Ние не изваждаме на полето примерно една рота или един батальон с такива бойни машини, отсреща да стои друг батальон с бойни машини или артилерия и да почне да се стрелят. Тези машини, съответно тази бригада ще бъде в боен ред съюзен, в който има авиация, има системи за противовъздушна противоракетна отбрана, има артилерия и ракетни системи от най-различен вид, така че сравнението трябва да се прави в един много по-общ план, а не само от това, че някой някъде е успял да унищожи такава машина, защото според данните, които дава украинския генерален щаб, вече има унищожени руски над 10 000 бронирани машини. Нали? И над 5 или вече станаха 6 000 танк. Няма абсолютна защита. Няма машина, която да издържи напряко попадение от управляема ракета. Няма такава. Също много се спекулира с това и специално Възраждане, и специално пък Костадинов, колкото пъти излезе винаги го казва, че сме взели... Били сме искали, изискването било да имаме ракетно въоръжение, което да се стреля на 4 км, ние взимаме на 2. Казах им го в пленарна зала, абсолютно не е вярно. Ние взимаме най-добрите системи, съвременни джавелин, чиято далечина на стрелба е 4 км и половина. Но те продължават да повтарят по третият, четвърти, десети, 20 път едно и също нещо. Ние с това не можем да се борим. Ние излизаме, казваме, фактите са такива, истината е такава, а вече политици като тези, които и предизвикаха и вота на недоверие и дискусиите, те си имат някакви клишета, имат си някаква задача да вкарат определени представи в общественото съзнание и действат в тая посока и фактите не ги интересуват. Ако ме питате за вота, това ми е най-силното впечатление от вота, че тези, които поставят въпроси, не се интересуват от отговорите. Не се интересуват от фактологията. Те искат да кажат нещо на своите избиратели, евентуално да разширят своята избирателна основа и действат в тази посока. Добре, господин Тагарев, обаче как ще действате от тук нататък в тая несигурност? Нали? Виждате какво се случва между управляващите партии в мнозинството. Може ли да прокарате стратегически проект като този? На този май му се вижда светлина в тунела. Този проект е одобрен. Ние много скоро ще приключим с работа по конкретния първия договор в изпълнение на този проект. Той ще бъде подписан и ще бъде внесен в Народно събрание за ратификация. Така че още веднъж народните представители ще имат възможност да обсъдят тези въпроси. Но пак казвам, за мен това, което аз видях, там няма сериозно обсъждане. Там има политически внушения или някакви други внушения, които за тях са важни. Четох, че наскоро сте казали, че очевидно тези внушения вършат работа, защото желаящите да кандидатстват в висшите военни училища намаляват драстично в последната година или година и половина. Да, аз чух разговора ви с госпожа Нинова. Тя казва, че имаме 6000 комплект. Ами този комплект е от 6-7 години, поне. Да. Поне от 6-7 години. И ние сега тръгваме да го решаваме проблема. И търсим комплексни решения, защото проблема е комплексен. Той не може да бъде решен с една мярка или с две мерки. Наистина е нужно да се огледа от много страни и да намерим предполагаемо така потенциално работещо решение. Да, обвиненията си стоят. Господин Тагарев, може ли в някакъв момент да се мисли в конкретната ситуация, в такава, каквато се намираме в момента, изисква ли да се... Много трябва да разказвам, обаче нашите слушатели трябва да знаят, че тази година Русия отделя рекорден процент от брутния си вътрешен продукт за отбрана, което означава, че тази държава се готви или за дългосрочен конфликт, или за дългосрочно, в най-малко, така най-меко казано, дългосрочно противопоставяне. С кого? С НАТО.
ние сме член на НАТО. В този смисъл, вашия, пак ще цитирам господин Каракачанов, ще трябва да ме черпи, но той много държеше по някакъв начин да се върне под някаква форма наборната военна служба. Може ли да се случи нещо подобно, господин Тагарев? И налага ли се? Сега ние провеждаме стратегически преглед в момента. Едната от групите работи по въпроса за хората в отбраната. Отново ще повторя, че въпросът е комплексен. Тези с вота на недоверие, те ни помагат. Те водят дезинформационна кампания срещу българската армия, това, че ще ги пращаме да воюват в Украина. Само това е обяснението за спада на курсантите и цифрите, числата, които вие цитирахте преди малко. Всичко друго е еднакво. И миналото лято имаше война, и това лято имаше война. Демографията не се е променила особено. Пандемията отминава, поне в тежката си част. Единствената разлика между миналото лято и това лято е дезинформационната кампания, включително на парламентарно представени политически партии. Затова интересът тази година беше по-малък. Това е моето обяснение. Аз не виждам никакво друго логично и рационално обяснение на спада от миналата до тази година. Проблема обаче си е траен. Проблема е много сериозен. Той е и в мирновременния състав на армията, този ни комплект, който обявяваме. И той се обявява ежегодно в доклада за състоянието на отбраната и въоръжените сили. Той и в по-голяма степен обаче нещо, за което не се говори, в мобилизационния състав. Виждаме сега, че армията, която започва да воюва сравнително кратък период, после трябва да бъдат мобилизирани други хора, да бъдат подготвени, доподготвени и да действат. При нас в запаса има зачислени хора, които са освен тези, които са били в мирновременния състав на армията, последните от тях са преминали набор на военна служба през 2007 година, са приключили. Тоест, те вече наближават 40 годишна възраст. Ако ние не вземем някакви мерки за подготовка на населението, то след 10 години ние няма да имаме такъв състав изобщо. И за това обсъждаме най-различни варианти. На заседание на комисията, ръководителя на тази група, заместник-министър Атанас Запрянов, им е разказал за някои основни варианти, които ние обсъждаме. Хипотезата за връщане на наборната служба не стои на нашето внимание. Това искам да кажа. Но трябва да намерим някаква форма повече български граждани да преминат някаква базова военна подготовка. И тук вече се дискутират възможни варианти. Един възможен вариант, не казвам, че това е вариант, още не сме го предложили, върват вътрешните анализи и дискусии. Това е варианта, примерно, хората, които искат да работят за държавата, да имат задължително базова военна подготовка. Независимо на каква сфера. Независимо в каква сфера, да. Това е единия вариант, ние да попълним. И идеята е, че нали, ако тези хора отидат задължително и други, които видят примера, нали, те ще отидат доброволно вече да преминат такава подготовка. Там стана им интересно на депутатите в комисията. Аз реферирах към случая това лято. Един наш евродепутат си взе отпуска и премина начална военна подготовка. И тогава някои казаха, че тези, които не са минавали, депутатите също трябва да минат подготовка. Това беше изказване на депутати. Нали? Не е мое изказване. Но въпросът е много сложен, с трайни последствия. Още не виждаме в пълната им сила тези последствия на липсата на наборна служба, но наближава времето, когато ще ни притисне този въпрос. Ако продължи агресивната политика на Русия, с което вие започнахте вашия въпрос. По начина, по който планира разходите си за отбрана, изглежда, че няма намерение да приключи скоро. И в този смисъл, кога смятате, че са възможни подобни промени в нашето законодателство? Ние сме си поставили за цел февруари месец да приключим стратегическия преглед, да имаме вътрешно разбиране. Тези въпроси точно ще минат и на по-широко обсъждане, не само на обсъждане в Министерство на отбраната, ако тръгнем да предлагаме някакъв вариант, който ще предизвикат, така да кажа, по-сериозен интерес в обществото. Много интересна идея. Въпросът е, като си говорим за модернизация на армията, господин Тагарев, може ли да ми обясните, аз съм така, отбил съм военна служба, но не съм специалист, разбира се, в военното дело. Може ли да ми обясните, защо Румъния може да купи 32 изтребителя F-35, последно поколение изтребители,
пета генерация за 6,5 милиарда долара, а ние за не за толкова, разбира се, но купуваме F-16. Защо не се ориентираме към този тип изтребител? Ами това е стария дебат от преди 7-8 години, когато ние трябваше да избираме дали да вземем самолет използван или да отидем към нов самолет. Аз тогава на експертни дискусии, включително в специалната комисия в Народното събрание, съм заявявал, че ако ние купим една ескадрила F-16, забравяме следващите 40 години закупуване на друг вид нов боен самолет. Тъй като нашите икономически възможности са такива. Румъния е три пъти по-голяма приблизително от България. Тя заделя по-голям процент от брутния вътрешен продукт за отбрана. Те си решиха базовия въпрос с закупуване на втора ръка самолети F-16. Първоначално тези, които ние щяхме да купуваме, а след това още 32 самолета и вече гледат в бъдещето. И в бъдещето към момента така изглежда основният тип боен самолет е именно F-35 и затова отиват към него. В какви срокове, това вече са подробности, с които дори аз не съм запознат. Тоест България на този етап не може да си позволи да купи такъв самолет. Не можем. Самолет. Ние заложихме на нов самолет. Между впрочем, самолетът си е много добър. Той е 4+ поколение. Той е като конструкция си F-16 самолета, но като електроника, радари, системи за управление, системи за защита, той е съвсем модерен самолет. Между впрочем, вчера или онзи ден излезе информация, че Турция планира да купи 40 такива самолета и още почти 80 да ги модернизира до този вариант. Така че тези приказки на БСП и компания, че това бил стар самолет, са лъжа. Сега трябва да ви попитам и за нещо, което госпожа Нинова спомена преди малко. Обвиненията за конфликт на интереси, че фирма, в която участие има вашата съпруга, печели под една или друга форма печели поръчки от министерството. Първоначално БСП го поставиха това като въпрос. А има ли Тагарев конфликт на интереси? Като съмнение и правейки определени внушения от тази гледна точка. След като аз им предоставих фактите, мога съвсем сериозно да кажа, че те вече лъжат. И госпожа Нинова във вашия ефир преди малко излъга, защото това, което и вие цитирахте, не е вярно. И не е само тя, и други лидери на БСП излизат и лъжат. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Случай е обратен. Освен това, си позволиха в пленарна зала отново така водещ депутат от БСП да излезе и да каже, че решението било сключено един месец след като аз съм станал министър. Аз преди това им казах, че един месец преди аз да стана министър. Случаят другия е, че един от управителите на спечелията фирма има дял в друга фирма на моята съпруга, но аз, моята съпруга, фирмата ли или който и да е друг мой близък, няма никакво дял в тази фирма, която е част от спечелевото обединение. Договора. Така че, да, за съжаление, това е един от примерите, в които, както казах и по-рано, тези, които поставят въпроси, не се интересуват от отговорите. Да ви попитам, така и така сме на деликатни теми, господин Тагарев, какви са отношенията ви с президента сега, с днешна дата? Ами, аз съм имал няколко срещи с него в президентство и на други места. Съвсем професионално обсъждаме проблемите, които имаме за решаване и въпроси, които са в споделените правомощия на изпълнителната власт с инициатива на министъра на отбраната и в пълномощията на президента. Ние трябва да намираме такъв модус операнди, за да може да се развива системата. Нямаме друг вариант. Ние не може да се правим на обидени и да се обвиняваме по един или друг повод. Да, имаме някакви разминавания, но в срещите ни така се придържаме до момента, поне стриктно в областта на професионалните ангажименти, които са споделени. Като заговорихме за президента Радев, да се сетих още в началото на войната, когато хора като вас, определени като ястреби, искаха България да помага по възможно най- категоричния начин на Украина. Тогава президента Радев каза, попита риторично, какво ще стане, ако от към Черно море започнат да летят изтребители, няма кой да ги спре от Черно море до София. В този смисъл, планирате ли като част от модернизирането на армията, освен бойните машини за пехотата, противовъздушна отбрана, радари и така нататък? От програмата за инвестиции, която ще внесем след
по-малко от 10 дни в Министерския съвет придобиването на нови съвременни 3D радари и придобиването на нови зенитно-ракетни комплекси са два сред приоритетните 5 проекта за модернизация и за превъоръжаване. Кои са другите три? Другите три са за противокорабни комплекси, за комуникационна система на този национален дивизионен щаб и сега да не сбъркам кой е петия. Да. Добре, понеже няколко пъти споменахте руската дезинформация, господин Тагарев, очевидно тя има дълбоки корени в България. Има ли Министерството на отбраната, вероятно съвместно с други институции, някакъв план, по който да работи така че това да бъде ефекта да бъде намален до минимум? Да, още с влизането ми аз възложих разработване на концепция за противодействие на пропаганда и дезинформация спрямо армията. Такава концепция е разработена, тя е утвърдена от мен, тя се прилага, но тук хората трябва да разбират, че въпреки, че примерно вестник Българска армия вече изглежда по съвсем различен начин и станал много интересен, бих казал, и предаванията на военно-телевизионния канал са по-различни и по-модерни, ние не можем да компенсираме масовата медийна среда, в която намират основно изява послания, които са против това, което ние вършим. Така ще го кажа. А изобщо и негативни послания. Знаете ли какво си мислих? Ние считаме, че България е малка и винаги се критикуваме, и винаги се жалваме как не можем едно или не можем друго. Защо обаче в масовите медии не намира място информацията, че ние имаме Институт по изкуствен интелект на топ световно равнище? Абсолютно топ световно равнище. И през миналата седмица водещия японски учен по изкуствен интелект дойде в София, за да си говорят какво ще правят заедно. Пропагандира се отново масово една, така да я нарека, соцносталгия. В частност, как на времето сме имали космическа програма и как България е разработила един спътник. А колко хора България знаят, че преди една седмица в космоса бяха изстреляни 6 спътника, проектирани, произведени, тествани и сертифицирани в България. 6 спътника. Това просто ни влиза в медиите. И в тая среда, когато ние сме постоянно под атака и някой ни обяснява какво бъркаме, какво не сме направили, а трябвало да направим, много е трудно това новото послание да си пробие път. И затова ще се върна аз към въпросите на отбраната. Между прочим, 3/4 от въпросите в мотивите за вота на недоверие бяха свързани с отбраната. Това, което правим в отбраната, е първо много ясно разбиране за рисковите и заплахите. И тук аз поздравих от пленарна зала вносителите на мотивите, които признаха, че Русия води война в Украина и в резултат на агресивната политика на Русия има опасност от ракетни удари и удари с дронове спрямо наша територия. Аз ги поздравих и казах, ето сега вече това е една солидна основа да коментираме какво правим. Това, което правим е... Това Възраждане ли са се подписали под него? 59 депутати от Възраждане, БСП и ИТН и така наречения независим депутат. 59 подписа има отдолу, че има опасност от ракетни удари и удари с дронове спрямо наша територия. Това другото, което ние правим, ние заделяме ресурсите. 2% може и да ни стигат, но това е много повече от това, което е заделено в последно време, в последните години, и то си е проблем и дори те да се усвоят по възможно най-ефективния и ефикасния начин към момента. Отиваме към програма за превъоръжаване и въобще към изграждане на модерни отбранителни способности. Изграждаме инфраструктурата, за да създаваме по-добри условия нашите съюзници да са на наша територия и да увеличат присъствието си тогава, когато е необходимо, за да можем да възпрем потенциален агресор и да отбраняваме източния фланг на НАТО, включително наша територия, ако това се наложи. Това е много солидна политика. Това е политиката, която е нужна на България. Сега на някои депутати не им харесва. Техен проблем. Аз затова казвам, че това е отбранителната политика на България и се надявам, че да има или ще има или няма да има персонални промени в кабинета, че тази политика ще продължи. Ако това Народно събрание изпълни този мандат с тази своя политика, след 4 години ние ще бъдем изцяло извън руска орбита. Руското влияние ще изчезне спрямо българската армия. Ние ще бъдем много интегрирани заедно с нашите съюзници и готови да защитаваме нашата територия. На Кремъл това не му харесва. И ние затова виждаме
вот на недоверие по въпроси на отбраната. Ще отбележа тук задължително. За първи път в българската история има вот на недоверие по военни въпроси и въпроси на отбраната. Тогава, когато нашата отбрана се засилва с много бързи темпове и с много бързи темпове ние излизаме от руската орбита. И в тая ситуация нали, три партии се подписват под вот на недоверие. Добре, последно с едно изречение. Как смятате, отказаха ли се част от управляващите от сливането на военното и цивилното разузнаване? Вие бяхте, заявихте, че сте против. Послушаха ли ви, консултираха ли се с вас? Ами да, имах някои разговори. Не стои на дневен ред този въпрос. И то не толкова за сливането, а въпроса за извеждането на военното разузнаване извън Министерството на отбраната. Аз просто не мога да си представя как в тази ситуация един министър, дали съм аз или някой друг, няма значение, би работил без военното разузнаване. Това, което много хора не разбират е, че това не е Щирлиц навън някъде, който предава информация, която е придобил по някакъв начин. Военното разузнаване е интегрирано много тясно с други структури в българската армия, в въоръжените сили. То е изключително важно, за да имаме ние бърза връзка между информацията, която се получава в реално време и отговора, който ние сме готови да направим на едно или друго събитие в неговото развитие. Няма как това да се случи, ако така както от другите служби получавам примерно доклади веднъж на седмица. Нали? Там връзката е в реално време, оперативна връзка и военното разузнаване, мястото си му е в Министерството на отбраната. Добре, благодаря ви. Тодор Тагарев, министър на отбраната в неделя 150. In olden days, a glimpse of stocking was looked on as some shock.